Дами и господа, добре дошли в един, така да кажем, почивен епизод, т.е. имам предвид, че трябва да обсъдим, че няма да снимам до 2016 година, т.е. искам да ви кажа, че ще оставя тази Коледа да се забавлявате колкото си искате и също ви благодаря за 23 абоната и 2000 гледания. И да. Също приятна година от мен. И приятна събота и неделя. Цялата ваканция е за вас. И ето го моя провод. И това беше от мен. Надявам се да ви харесва. И довиждане! До скоро!